Здравейте, казвам се Виктор Даков, занимавам се от около 7-8 години с програмиране. Бях състезател, печелил съм наградата Джон Атанасов и други такива. Доскоро живях в чужбина, където работих за Амазон. Сега се върна в България, за да работя и живея тук. Заедно с Ивайло Кенов и Николай Костов ще ви водим курса C-Sharp Masterclass, като и двамата, предполагам сте ги чували, са много сериозни лектори с дългогодишен опит. C-Sharp Masterclass включва доста напреднали неща. Неща като Garbage Collection, CLR, Expression Trees, Asynchronous Multithreading. Това са все сложни теми, които ако сте начинаещи, по-скоро не са за вас, но ако вече работите в компания и имате някакъв опит в C-Sharp, ще е перфектен курс за вас, за да задълбаете на следващото ниво и наистина да видите какви интересни неща има в C-Sharp. Другите двама лектори, с които ще водим курса, са Ивайло Кенов, който е CTO на Softoni, има дългогодишни експерименти като програмист, като лектор, обучва много хора. Другият е Николай Костов, който е архитект в Zencodeo, също така е състезател като мен и е печелил националната олимпиада по IT, много други награди и има също дългогодишен опит като лектор. Ако вече сте .NET разработчици, курсът C-Sharp Masterclass е точно за вас, очакваме ви.